Здравейте, прекрасни! Това видео ще стане малко по-дълго, защото искам отново да ви разкажа моята история и каква промяна преживявам в момента. Както много от вас знаят, от 6 години се занимавам изцяло с мултилевел маркетинг и по-конкретно с компания T&D, с която си партнирам. И да, сега много ще превъртят с очите и ще кажат: о, да, тези пирамиди, ама не, аз не мога, аз това, ще намерят абсолютно всевъзможни оправдания, за да не го правят. Това, което и аз самата търсих преди години, когато някой ме заговореше за нещо подобно, аз дигах ръце и казвах: не, абсурд. Това представях си го като една каталожна търговия, която да ходя от врата на врата и да предлагам на хората някакви продукти. До момента, в който срещнах T&D и видях, че това е нещо съвсем различно, а именно защото продуктите ме убедиха. Аз, разбирате ли, бях толкова шокирана от резултатите, които получих с първите продукти, че това ме накара да повярвам изключително силно в самата продукция, в продукта, който аз държа в ръцете си, които в последствие станаха, разбира се, все повече. Това, което мисълта, с която аз започнах, беше: да, защо да не опитам? В смисъл, тези продукти толкова силно и добре и бързо работят, че те ще се продават, нали, сами. И така всъщност се захванах да предлагам и да разказвам по-интензивно за продуктите, но истината е, че аз по същия начин като много от вас, аз нямам познати на кой да предлагам и така нататък. Слава Богу, на днешно време имаме социалните мрежи и ето както аз сега в момента съм се изправила пред вас и ви разказвам, по същия начин може да го правите и вие. И не винаги съм била окей с това да правя видеа. Винаги много съм се притеснявала, много ми беше трудно, но в последствие всичко, когато човек наистина има ясни цели, го постига. Това, което аз забелязах в мултилевел маркетинга, то не го забелязах, аз самата го изживях, е, че аз също имах спадове, и то много сериозни спадове. Знаете ли, когато човек в един момент е като в някаква дупка, нещата не напредват, стоят на едно като зациклено състояние, което съм сигурна, че го имат много, но аз никога не спрях да вярвам в себе си. Това, което направих, е да разделя структурата си на наистина момичета, които искат да се развиват и да работят, и на потребители, които искат да си купуват от време на време продукти за лична употреба. Лошо няма, защото продуктите са наистина уникални и самите отзиви, които получих през всичките тези години, помогнала съм на стотици хиляди хора да разрешат свои различни проблеми, нали, не само с външния вид, не говоря само за бръчки, а като цяло за женското здраве, за мъжкото здраве, за много, много други неща. И това винаги е била най-голямата мотивация за мен. Сега в момента отново пренаредих структурата си, защото е действително така, че много момичета се отказват, спират, не са достатъчно готови, за да направят по-големи крачки, и набирам наистина такива партньори, които искат да се развиват. И внимание, само за тях, които се включат този месец към моята структура, да си партнираме ръка за ръка, те ще получат от мен едно безплатно целодневно обучение по продажбите, което е на живо, внимание, и ще се проведе на 11 октомври в София. Така че, момичета, ако усещате, че вие можете повече, аз съм сигурна, че можете. Стига да го поискате. Сега е момента. Пишете ми налично, коментирайте, намерете ме в абсолютно всички социални мрежи със същото име, същата профилна снимка, и се възползвайте наистина от тази максимална стойност, която вие на 11 октомври в София ще получите. Това съм сигурна, че на абсолютно всеки от вас ще промени мирогледа към нещата, как те виждат на продажбите, защото това, което аз правя, не са продажби. Това е помощ, която аз оказвам на хората. Когато един човек дойде и каже: виж, аз имам разширени вени, проблеми, подути крака, аз му помагам чрез продуктите той да разреши своя проблем. Така че това не са продажби. Това е наистина защо
в менторската програма, в която се намирам, го наричаме продажба със сърце, защото тук не гледаме само как да продадем нещо, а действително да помогнем на човека. И ако момента или ситуацията е такава, че аз не мога да помогна, аз имам смелостта да кажа извинявай или съжалявам, но на този етап аз на тебе не мога да ти помогна. Но не на всяка цена аз да реша, че този човек трябва да си закупи някакъв продукт. Това са умения и тактики, които всеки един от вас може да развие с времето, повярвайте ми, и това е изключително важно, ако вие наистина искате да бъдете успешни. Да, на мен също ми беше много трудно. Да, аз не винаги съм вярвала така силно в себе си, но с правилният инструмент, както обичам да го казвам, това се случва с лекота. И най-вече желание от ваша страна, защото оправдания и възражения намираме всички, само и само да останем на това положение, в което сме. А само да искаме не ни носи успех, трябва и да действаме, макар и малки стъпчици всеки ден. И да, аз съм човека, който ще те съпътства стъпка по стъпка всеки ден, докато ти наистина станеш успешен и започнеш да постигаш своите мечти и видиш колко е прекрасно човек да бъде независим, да умее, да има смелостта да мечтае. Така че очаквам ви, мили прекрасни хора, с нетърпение. Възползвайте се от тази възможност на 11 октомври, живо обучение по уменията по продажби и още много, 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 много стойност. Така че не се двуми, не чакай удобният или подходящ момент, той никога няма да